Иран, или да обяснят на външнополитическите ни партньори, че по никакъв начин не може да се говори за промяна във външнополитическата ориентация на страната. Не, външнополитическата ориентация на страната не може да се говори, просто защото няма никъде на други да се ориентира. Едно време имаше Варшавски договор, като можеше да се ориентираме, примерно, ако го имаше, но сега го няма. Като четем, ориентацията е една. Тук е въпросът, защо така изведнъж, и вие пък и всички останали медии се развълнувахте от този факт с тези самолети. Преди 5 месеца тези самолети стояха на летище. Никой не им обръщаше внимание. Задавали сте въпроси? Не. Вие ги задавате въпросите така. Не по този начин, по който ги задавате сега. Видите ли защо Румен Радев така се отметнал? Ама те тогава какво казал такова нещо? Да видим пък и външната трактовка. Нека аз да си кажа. Вие какво трактовката ще имате дума. Тези герои, които сега много критикуват, ама те преди 5 месеца, преди 4 месеца ги допуснахте тези самолети тихомолко на летище. Ние не знаете, че те са там. Същите тези, даже 2 пъти повече. Добре, че няколко човека ги снимаха, те отидоха в Народното събрание и излъгаха. Тази монета от 2001 година Знаете, че учения, особено по загасене на горски пожари, както показваше Запрянов, през февруари месец не се правят. а искам да ви покажа смешения фитеманита. Тя е от 2000-та година. Все пак, Румен Радев, ако нещо направи, какво не прави? Информира Народното събрание, самолетите си изнесоха от центъра на София, защото България беше единствената държава, в която военни самолети на чужда държава бяха на гражданското летище. Даже Румъния. Сега не мога да не се намеси, защото в летище София има военна част, нали? Връждена е към част към... Така, ама те не бяха на тая военна част, а бяха на друга. А защо беше удължен на периода с 1 месец? Въпреки факта, че е в учение. Това е много ясно защо. Защото американците поискат. Но искам да кажем още нещо. И сега точно тези, които за 15 години откакто управляват България, не са се намерили с много средно, ще откажат на Съединените щати. Не да откажат. Те казват да още преди да се запитали от Съединените щати. Сега изведнъж се оказаха против. Според мен, тук Румен Радев, аз не съм от полезно Да кажа, нямаше против. Тук намесвам се, за да бъдем екзактни, както се